Ти можеш, ти си чудесен, ти се справяш прекрасно. Гордея се с теб. Ела да те прегърна. Ела. Знам, че ти е мъчно, ела ще те прегърна. Добре де, какъв подарък искаш да ти купя? Кое ще те накара да се почувстваш по-добре? Знаете ли за какво ще си говорим днес? 5 езика на любовта. И всъщност, защо искам да започна тази тема? Защо от толкова отдавна ми се иска и аз да говоря по нея? Защото виждам много двойки, които се обичат. Личи им, че се обичат. Искат да направят нещо във връзката си, искат да разгърнат потенциала си, искат да бъдат заедно, създадат едно хубаво, здраво семейство, обаче в следващия момент нещата не се получават. И когато се запитаме защо това нещо не се получава, отговорът е, че ние просто говорим на различни езици. Ако единият партньор е живял в Китай и е усвоил най-перфектния китайски език на света, той го владее до съвършенство. Но ако другият партньор е живял в България и владее български език до съвършенство, тези двама партньори, когато се съберат, макар и да се обичат, защото обичата е друга емоция, макар и да се обичат, те говорят два тотално различни езика, които сами по себе си са изключително правилни. И двата. Но просто не се разбират, няма допирна точка. Заради това ми се иска днес аз да поговоря по един изключително елементарен начин как да разбираме партньора си, защото смятам, че това е нещо важно за всеки един от нас. Тук не говорим само за партньори, въпреки че така започнах, тук говорим и за взаимоотношенията с семейството, тук говорим и за приятелския кръг, дори ако щеш за работодателя. Доктор Гари Чапман говори за 5 езика на любовта. Като ще започнем от този, утвърдителните думи. Това е много важно, за да можеш да усетиш човека, да усетиш начина, в който той се държи с теб, да усетиш емоцията, която той влага, да усетиш това, че ти си значим за него не само като човек, не само като партньор, а и като личност. Това са точно думите, с които започнах. Гордея се с теб. Ти можеш. Обичам те. Знам, че ще направиш най-доброто. Винаги правиш най-доброто. Някои хора просто имат нужда от тези утвърдителни думи. Някои хора просто знаят, че са обичани, когато ги чуят. И се чувстват добре от това. Чувстват се уважавани, оценени и се чувстват сигурни, което всъщност е най-важното в едни взаимоотношения. Сигурността и доверието. Когато си говорим за втория език вече на любовта, това е качественото прекарано време заедно. Едно е да отидеш с някой на фитнес в двата края на залата и да си казваш, ето ние прекарахме време заедно. Друго е да отидете заедно да се разходите някъде, без телефони, без странични шумове, без звуци, без други хора, където да отделите едно качествено време един на друг, където да има активно слушане, където да има докосване, където не говорят тук тип сексуално докосване, говорят точно това докосване, което ти носи топлина, което ти носи уют. Ако вашия партньор има нужда от това, забележете го. Ако вие пък самите имате нужда от това, какво лошо има? Третия език на любовта е този на подаръците. Някои хора не умеят да казват обичам те. Някои хора не умеят да държат за ръка. Някои хора умеят да изразяват любовта си чрез финансови стимули. Това може би по-скоро сега се среща, защото да речем любовта на баща към дъщеря. Ако бащата не е имал финансовата възможност, когато е бил млад, това го наблюдаваме все по-често и по-често, си казва, в момента в който аз ставам финансово стабилен и имам дете, това дете няма да бъде лишавано от абсолютно нищо. И то ще получава всичките неща, които на мен са ми липсвали. Автоматично в момента, в който бащата вече има дете, започва да му купува всичко, което на него му е липсвало. И какво се случва? Детето знае, тате ме обича, защото ми купи колело. Тате ме обича, защото, примерно, ми донесе нещо, което на този етап в нашия град го няма.
И детето започва да се научава на този начин на любов. И започва да си казва, ясно. Тук родителите имат, така, както винаги, малко вина, защото по този начин пък научаваме децата си каква е нашата любов. Ще се върне на това после. Продължаваме с третия вид, който е физическата близост, интимната близост. Тук вече си говорим за четвъртия език на любовта, където вече е интимни. Тук е за секса, тук е за прегръщането, тук е за споделеното време, интимно време, където за много партньори също е изключително важно и това е един от стълбовете на здравата връзка. Последният пети език на любовта е помагането. И тук не говорим за помагането финансовото, помагането емоционалното, тук говорим за това простичкото помагане. Дори ако щеш в домашните задължения, да изхвърли боклука някой, да ти приготви вечеря, да ти изглади ризата, да направи, да ти разходи кучето или каквото и да било. Това е точно езика на любовта през действията, където виждаш, че един човек ти демонстрира, че те обича през тези действия. Всеки един от нас притежава всички тези езици на любовта. Но от нас зависи кой точно ще бъде най-силно изявен. Когато вече говорите на въпроса си, кой при вас е най-силно изразен, кое ви е важно на вас толкова, от тези неща, които казахме, къде се припознавате вие, кое е вашето? Когато разберете кое е вашето, пък се огледайте кое е важно за партньора. Обикновено е точно така. Гледам какво прави партньора за мен, да речем обича да ми подарява подаръци. Автоматично аз разбирам. Този човек изразява любовта си през подаръци. Той е научен любовта да се изразява материално. Съответно, ако аз му направя подарък, той ще знае, че аз го обичам. И обратното. Ако този човек обича да бъде прегръщан, да прегръща, той ще прегръща мен. След като той ме прегръща, значи нашите взаимоотношения, изградени на базата на това прегръщане, ще стават по-здрави и по-силно. Огледайте се в себе си, на първо място. След това се огледайте в партньора на второ. И разберете, че всички говорим един и същ език на любовта, показан по различни начини. Ако партньора за нас е важен, ако партньора за нас е ценен, ще се опитаме да му обясним какъв е нашия език и ще се опитаме да разберем какъв е неговия. Защото любовта има различни измерения. И това, че не ти я показват по начина, по който очакваш, не значи, че тя не съществува. Благодаря ви много, че бяхте с мен. Чао! До следващия път. И не забравяйте да се абонирате за канала.